Претената. Се получава и пред другата, а този рейта Симеон Вешев, ако завърши с гол. Това топката остига на него Симеон Вешев. Опит за комбинация, удар Симеон Вешев и това е дуспа. Ляво ще си действа Илиан Йорданов. Хубаво подаване на Вешев надясно към Оджай Илиев. Илиев с Димитър Авралов. Сега
Симеон Вешев обаче намира Валери Долчиски поредна възможност. Много подаване на Ифеяни към Вешев. Достига толкова до Вешев. Центрирането е да изстрел с левият край. Удоволни с оглед развитието на цялата среща. Сега Симеон Вешев навлиза в наказателното поле. Добро центриране Симеон Вешев. Веселин Марчев е точен изстрел на Марчев. Решението е Симеон Вешев да намери Валери Долу. Бяха срещу един и същи човек. Ето го центрирането! Удар с глава Греда! Радостов. Вешев сега с топката в наказателното поле. Удар на Вешев и гол. 2-1.